Добре, здравейте! Това е клип на Лига и сега играем с Ката и ще играем бит. 30 seconds until minions spawn. Педалчи. Е, така ще направим. Момчето е малко аз пък. Не, нали, сега не е тук в скайпа. О, логиката на тоя. Minions have spawned. Добре. Време е мелето да започва. Аре бе. Бакъзна хей. Тас пай тас, Ката. Опа, Ленка. Гледай сега кой я правя. Тя ми взима повече деш. Скучанката ми изкуча. Ама тя е адикери, не е честно. Много тъпа работа. Ама само да стана. Как лаги. Абе, ако не лагвиш така мазно. Така, сега виж кой се прецака моето момиче. Сега гледай да ме убие. Не! Така лагна, че не можах да я цепна. Баси лага. Не. Те се баца. Така. Сега ще видим колко може. Еми... Фиднахме. Аз фиднах. Ма нищо. Сега ще видим колко може да играе. Аз миналия път щях да я взема, ама лагна на 13 ВП. Арема. Колкът си второ. Аз пък ще точа от дистанция. Даже убих миньон. Гледай колко е зле такана. Оле. Сега не знаеш ти как ще я наритам та. Те бат. Ще стане номера. Утре. Умри. Време е мелето да започва. Само че трябва да си... Мамка му. Да знаеш, че снимам? На 30 хъпа. Ха-ха. Това е. Дами и господа. Да, ето го за момчето, което ви говорих. Половин час ми е готова дотата, може би следващия клип ще е на дота. И не ми лаги, горе-долу не ми лаги на Лига. 25-30 ФПС. Ма нека на Евгений май на 15, там 20 най-много. Та всяко го бутни, ще каже. Тя фарми! Кучката мазна. Ама сега да ни е на фарма аз. И всякът... Да. Тя ми наточи половината кръв майна. Направо... време... Да. Ако не ми лагна ако не ми лагаше първия път, щях да убия без проблем. На то тъпата работа. И какво ще направи? Какво направи? Сега ще види какво ще направи. Моето момиче. Стегай се.
моето момиче, та се ме уби. Аре бе, пак я оставих на кибер малко. Не. Това толкова. За пръв път снимам с OBS на лига и не знаех, че ще лагва толкова. С OBS лагва, да. Ето не. Днес към тазията не ми лагва. То не е, че сварав с не лаги, ама... Другото, днеска, нали, по човек трябва да Да. сипвах, всипваш там, как беше, сребърна основа. Да. И то ми падна от пръстите. То ти падна от пръстите ли? Не, то ми падна от пръстите, това е такава тази сребърна. Това е баси. Сребърни нитрат. И то беше нищо, не си личеше, ама сега стана едно тъмно такова, сега стана като въглен. По ръката ти остана. По ръката ти остана така. Да, нещо като как съм си намазал с въглен пръст. Не, толкова няма да изследам на та. Чая да видя по колко точи. Малко трудно да я вземем. Ама магийките са... Знаеш, че гаджето на Роналдо и Роналдо са разделили. И за какво? Ами не знам, ти им взяли, че като даваха топката, Не. я нямаше жена му. И след това казах, че... Да, и Олаф дойде. Прекрасно. Да. Ами, по-хубаво за мене. Мастолак. Да. То си метна брадвочката. Бах ти келешката. Не, тия се ебат с мене. Може, но не може. Не. Трябваше да взема Джакс. Бах ти. Да, на она като ти точи... Кюто само като ти точи по 300 и нещо. Кой е това? Сечка, как се казваш та? Ахри. Хрито много здраво. Не дей ми напомня, че две... Така е. Сега фиднах и... си потърпа последствията. Да знаеш, ако някой почне да гледа типовете, много ще хейт. Няма нищо. Брана нещо, бе. Та не ми казва, че взе и Ахрито. Не, Ахрито къде е? Чакай малко. Не. Нещо изпращя. Сигурно от тебе. Та 7 ниво и би по 97 само абилитито. Трябва да си фарма още. Виж по колко точи. Оле. Така. И веднъж да ми дойде Луконг. Аз го наричам то Луконгта. Не. И Луконгта го остави на колкото съм аз. Сега гледай да ме вземи. Ма тая вече е фината до безобразие и се ядосвам. Няма. Това е било. Така е било писано за тази игра. Чакай. Омага. Сега напиши и аз и така. Не, та Луканка ще ме отрепи. От смях. Вече върви с 30 фопаса. Защото не съм отишъл да се боркам, ама иначе като се фърля в меле, лагикът за световно. И Луканката е на... не. И няма... А, стига човек, много ти лаги звука. Абе, на мен? Да.
Да, бе, точно на мен. Ми да, от теб идва този шум. Чакай, сега ще проверим като се заглуши. Да, кулата ни е на 58, на един хит. Така да се каже. Да, защо не си пуснах кюто? Някой Слушаш ще... ли го този звук? Не. Не. Ще ми е тъжва едното, ма. Айде, шатдаун. Shut down. Това е заради ута. Killing Иначе... spree. An ally has been slain. И сега се фиднах. Еми, дами и господа, може да ги бием. Да, пак казах, дами и господа. Ама аз се рекална. Или де я знам. Аз съм водка с лимонадата. Пия си айран, с банит. Да, наистина се рекална. Човек, тук ли си? Не, няма, избягах. Хора, той избяга някъде. Трябва да търсим. Добре, ще дойда до вас да ти помогна. Наистина Дали ли? няма проблем да дойда да ти помогна. Добре, добре. Аре. Аре, ти къде живееш? Ехехехе. Добре, стига игрички, вече ще тя пак дойде. Добре, аз съм... Тя е фидната и пак я убих. 5 от 1 е, а аз бях 0 от 4. Да, сега го бутна. Да, то... Аз тук... Да изкачам ли пак така? Може и да пробваме, не знам. Хора, вие трябва да ми кажете. Що знае, че сега ултимейда ще влияе лошо. Ама и на мен нейните магийки ми влияят. Малко. Убия, ма. Не. Кажи ми, че остана на 1-1 кръв. Да, на 1-1 кръв ще е било останала. Еми, не съм играл до сега с такъв лак и затова сигурно нападам. Баси тъпото. Чай да видя по колко точи. Смятай. Не. An enemy has been slain. Ама, якото нещо на това... Якото нещо на OBS, знаеш какво е? Че му изпускаш сцени, докато излезеш, ако някой ти пише в скайп, то пак ще снима там фото. Не. Че само... Не само. Че само конвентира клиповете. Тоест? Че само си ги конвентира. Не е нужда програми. Аз за какво? Тие пак ме искат тук. Еми 3 сме, човек. Да! Не. Аре бе. Трандамир. Трандамир точно. Дей, че те Трандамир е много гадно, спомняш от това уникално шибан герой. Като играят срещу мен. Трандамир? Всъщност, винаги на хората, които играят срещу мен, не се получава, на мен не ми се получава да играят с Трандамир. Ама, аре да те взема, маймуно мръснал. Охо. Кой? Еги. Май ще направя дабъл. Ако ти кажа, че на един хит. Браво. Няма нищо. Убих ме. Най-сетне. Аз убих ли някой? Тия се ебават. Добре, че не снимах на ранките.
Охо, познай. Не искам да се навирам. Because I can. Keep friends close. Не идейте да го хвати. Батко е сега идва. Къде? An enemy has been slain. Не идейте, умирайте. Вуконг. Само да си умрял. Only fools hesitate. То Вуконг. Не. Аре бе, защо? Опа, зет ли е бил тук? Що, по колко точи, бе? То сута, ако му скочи, няма го убия. Давай. Те са 3. Ние сме 4, смятай. Давай. Аре, бе. Добре. Тук става лошо. Тук ще стане миле. Ето я. Знаех си, че има игра. Да, и както винаги ми късват киловете. Ама тя от тимейда си я пуснала. Тогава няма да се сърда. И сега заради грешката на тая може да пострадат целият тим. Да, аз съм единия от тях. Носят ме през нощите хладни. Гледай! Оле! Скачай, ма! Гледай! Оле! И двамата... Значи, слушай какво става. Двамата са на 100 хп, она напълно и няма да изкача. И то Мис Форчън. Чуле? Чуле, Ченлиев? Какво? Значи до сега съм си говорил сам. Не, слушайте, просто гледам Павел Колев. Най-сетне, дай дабъл, чай да я гледам. Не, няма да има дабъл, защото е там. Killing spree. Shut down. Не, кажи ми, че е на малко. Така. Павел Колев ли? Рекламации не обичам, ей. Ама той си мисля, че не го виждаме. По-хубаво. Уй. Олалай, тримата. Трима. Браво бе. Аре. Йопето е. Направихме меле. Красота. То се еба. Ебете го, бе. Айде Вуконг да бега, че сега ще умре. Не. Не. Ето пак му лагва, да знаете. Газория от всякъде. Направо... Да. Нюх.
Нюх. Гледайте сега всичките миньони. Сериозно един миньон? Ти пак ли? Опа! Само че луканката този път е с мене. Тя пък си имала по... Охо! Колко ще ми точи, бе? Because I can. Дотата, какво гадно почва. Каква е, бе? Дава си един човек, дето главата му назад има забито кранче. И тече кръв, нали? Не, това е един от героите на... Ма тока нещо като лига ли е, бе? Аз не съм... Аз не знам. Тя вече лагна, май. Аз само по име я знам. И съм ви казали, че много приличала на лига. Имала... От едни създатели все пак. Така ли? И аз така си помислих, ама ми казаха, че не е вярно. An enemy has been slain. Ready for trouble. Все пак. Keep friends close and Изхабих си хела. Чакай, всичко ми лагна, човек. Не. without mercy. An enemy has been slain. Не, те сега ще ме крепат от смях. Double kill. Бауе! Бравос! Бравос на момчето. Ама гъл. Пред не ми се скачи само, че. То сенката му е още. Because I can. Не. Не. Офио. Аре. Дота. Ти знаеш ли, че... Оле, дотата ми е на български, човек. Еми да. Keep friends close. И това знаех всъщност. И защо имам два еднакви айтама? Глей, този по колко точи, бе? Глей, той какви айтами се е купил, па няма да точи. Транслер. I've made Пускане. Ще изиграя тренировка. Ти толкова да са тъпи. Толкова да са тъпи. Че не знам. Че направо тия тролват. Не. An ally has been slain. Най-добрия. 10 от 6. Rampage. Добре, луканката ли е най-добър? Да. An ally has been slain. Не. Майко! Не, то ма сряза. Enemy. Како е? You have been slain. Не, баси зета. Зет? Ти баш ли си? Дай, баба ти си. Че лев? От теб се чува един много гаден звук.
А, не! Престани, че... Я заглуши за малко. Кажи ми като заглушаваш. Заглушавам. No go. Да, спря. An enemy has been slain. Я пак пусни сега. Пусни Ченлев. Пуснах. Пак и така. Can't wait. Enemy killing spree. An enemy has been slain. Взе тук. Ага, този път няма да му стане. Айде! Време беше за дабълка. Why? Because Не знам дали точно който в момента се издава. Такво кюто ми се зареди. Кака? Баче какви сте калитковци. Полентяй, миришите на Ментис. Но днес вие в майката. Меки скийки, ние ще карантики. I've made my choice. Фиднахме се An горе-долу. enemy has been slain. Май имаме шанс да има неговата мама. Луканката е 12 от 8. Баси. Просто уникат. Уникат. Only fools hesitate. Аре, идвайте, мана. Горе-долу. Да, пак какво прави тук? An enemy has been slain. Браво. Ще ги бием, аре. Never. Аре да се стегаме, бе. Това се казва късване. На миньони. Да, не можах да я уча. Only fools hesitate. To the point. Да съм някъм намалена, бе. Аре, Луканки е тука. Intriguing. Не знам за какво го сложих. На та няма да й се получи много. I've made my choice. An enemy has been slain. Keep friends close and enemies. No going back. Аре. Аз за Why? парите. Because I can.
Добре, добре. I like it. Давай. Като се съберем, никой не може да набарне. Ченлив, ти тука ли? Ченлив, Да, тука ли си? да. Май ще би. Маре, бе, идвайте, бе. Абе. Добре, да. Добре, заради миньони. Абе. Абе, не мога, бе. Keep friends close. Петю, дизи ми, извини. Цепи. Да. Бутаме ги. Даже шанс. Как умрях, бе? Dominating. An ally has Той да продължи да звъни, де. Види. ally has been slain. Enemy double kill Още по-малко ще му звъня. Още по-малко ще му звъня. has been slain. Така, тя на изврах. Внимай сега. Бас, тъпото. Всички са на избили. Why? Because I can. Еми хора, сега става напрегнато. Вече... Така че... Знаеш ко? Сега ще видите какво. Не, ще го бутна човек. Has Да. been destroyed. Оле. Never. Your turret has been destroyed. Те се ебах. Ебах се, нали? Не. Абе, ти що ми не миньони ги правят? Смятка. Аре. For trouble. Нали убих. Enemy killing spree. Поне нея да не фине. An ally has been slain. Не, пази човек. Браво. И сега. Зет. Трушим. Всичко. An enemy has been slain. Ти представяш ли си? No going back. Сега ще видим. Абе, остави ги, бе. Your inhibitor has been destroyed. Enemy has been slain. Hesitate. Аре, бе, къде е той? Shut down. Keep friends close and enemies guessing. Така. Кой на колко е? To the point. Ки бали с мене. Какво си помислиш? Оле.
Какво? Не. Не. Нищо. Не мога сега. Been slain. Бегай, бегай, бегай. Ченлиев, много мълчиш нещо. Игра Дота. Лесна ли? Тоест, Еми, не е някакво трудно, нали? не. Тя ти е на български. Аз помислих, че сериозно кюто. Добре. Why? Because I can. Добре, де, разбрахме. Only fools hesitate. Ти теглиш ли се? Не, след клипа. Ако искате да гледате Дота, No следете поредицата. Следете я канала, де. Аз пак поредица. Той канал е нов поредица. Паси миньоните. Абе някои издатели на български, другите на английски. Еми. Давай. Давай, моето момиче. Only fools hesitate. Въпреки, че... не. Барон. Убих някой. Не. То Z просто... Ти още ли играеш това? Да, аз ще пусна. Защото този клип кола да направи. Няма. Z са го фиднали до небесата. Гледайте му айтъмите, хора. 3 айтъма по 3300. Да, никой не прие. Ти смятай. То Z. Сега ще мога да айтъм. Колко би? По 500 би. Нищо. Ето пента вратна. Сега ще видя какви айтъми си взе. Или не си взел. Оле. Той е хем майко. Ще ми падне главата след малко. Ти Z са го фиднат. Сега ще кажа. Z е 23 от 9-10. Как мислиш? Не е ли фидната? Не, само малко. Айтъмите му... Сега те пуска първоначално да играеш с един герой, дето улта му е да се превръща в дракон. Има хидра. Миньони ще ме убият. Ти баш ли са? Да, миньони ме убиха. Колко то... Професионалка. Ама ти видя ли? Ти не си тук да видиш. Ти на клипа ще видиш по колко точиха. Винаги са точили толкова. Да, Не може да се променят. Те с левела се променят, де. От пълно хъпа ме убиха. Бас! Не. Та игра изобщо не ми върви. An enemy has been slain. 20 ability. Ти баш ли с мене? Ти баш ли са? За малко 40 фъпса да дигна. Оя. Аре, то път барон да бием. Аре. Трябва са барон, не барон. Аз Са барон.
Го, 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 го. Ай, че тия не разбраха. One, because I can. Да, мен да точи, я бегай. Трябва го бутнем. Айде. О, бутнах аз барона. Ти башни си. Ха-ха. Сега какво ще ги направим? Те, много са рекли. Убих ли някой нещо? Само помогнах за кил. Аре, убийте го, така. Да, не го уби. Не. Голямата тактика. Ейст. Няма. Още ли не искате да се предаваме? Ми да, никой не иска още. Да, той клипът стана 41 минути. 42. Важното е, че клипа ще е хубав. И да му... Мислиш ли? Не знам. Колко минути, човек? 42. Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed. Сега ако ми кажеш... Гледай. Ами... Те да го бутнат. Keep friends close and enemies. Поне бутнахме барона. Още малко става 600. Аре, тегли си... Чай да изиграе лигата. Чай да си изиграе играта, бе. No going back. Не ме интересува, че там има много. Айде, дигнах то... То верно ще е нещо като лига. Enemy has been slain. Нещо като лига ли? Не точно. Пускате на мап, не така мисля, защото в момента в началото. И ти минаваш като мисии. Играл ли си такова? Окей. Взех. Трябва да бия бос. Only fools. Айде. Аз играя един герой, който нещо като Шована в лигата. Да, напълно подобен. Улта му се превръща в дракон. I've made my choice. Знаех си, че Зече уби. Сега и Луканката ще убият. Не, той ще убие някой, браво е. Ама сега Зета, ако ти скочи... Какво ли? Ето. Чакай. Чай, че ми стана интересно. Ally has been Еми. slain. Айде, станах на дракон. Тя дотата наистина ще е като лига. Не е като лига. По-хубава графика, нали? По-хубава графика, викам. Нали? Не, всъщност горе-долу. Яка играта. Да. Късмет. Има тренировка, има и... бутови. Има и такова. Не. No going back. Because I can. Мами. Не ме интересува, бе.
Зет му затворих устата. Въпреки, че щеше да затвори моята. Only fools hesitate. Баси паното. Еми. Трист. No going back. Еми, кажете ми, че още не искате да се откажем. Да. Аре бе, хора. Вижте, че набият. Молят да си толкова път. И клипа колко дълъг ще ми става сега. Аз тук миньоните не мога. И пак всички не. Абе, вие... Ето защо. I like it. Аре, опа. Your inhibitor is respawning soon. Да, оканката да не види нещо. Why? Because I can. Да, зет. Баба мисли са, бе. Аре, зет, тук умира. Аре. Дракона. Ready for trouble? Трасети, зето е трасети. Той избяга отдавна. Аре, това е шанс за победа, е. Бах ти оспорваната игра, човек. Ние ги бутаме, те набутат. Да, ама сега ще стане фейл. Елама. No going back. Искам вуса Олаф. Executed. Не. Да. Еми. Това е. Това е. Виж колко време само, майко. Godlike. Good luck. Те завозикат. Разумем го бутнахме. Ой, миньони ще ни направят играта. Бас. И това е фил. Тенджев. Коне. Тенджев ли си? Ой, как сте въпроси, ма. Ами аз те питам, аз викам Тенджев и ти викаш да. Невярно. Ally has been slain. Сега тази дабъл ще направи. Не. An enemy has Та добре, че... Абе, знаеш ко? Аре да не ме занимавай сега. Дедо Господ не иска да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. А бегаме аз този зет. Зет ли е най-силният? Зет ли беше най-силният? Най-силният какво? Герой.
Ниде има бара, е. An ally has been slain. No. Enemy double kill. Intriguing. Не. То не ми казва, че реши да го прави. Ма то тъп ли е, дали, не ли? Явно да. Ready for trouble? Мой човек май ще умираше. Кот направа. Ова, вижте колко му взех. Техният тим, като се фиднат. Та луканка, добре ли е, зле ли е? Явно не. Has been slain. 5 човека го наточиха. Как може да скочи? Ето сега е тая. Тая малко трудно. Ама лесно ще я настигна. Нема е проблем на човека. Колко трябва да чакам. Абе, просто Your team has трепала си destroyed a turret. майката. Чему вида айтъмите на Зета? Почти всички айтъми са му от 3000. Без 1-2. Тук има един дете като Мис Форчен и Тристана смесено. Еми, ти нали викаш, че е един създател? Аре, моля ви се. Ти смяташ, що ми ги прави? Оле. Enemies in Давай. is respawning soon. 53 минути. То клип. Double kill. Никой няма че оле. An ally has been slain. Абе, предавайте се, бе. Enemy killing spree. Ги пак никой не се предава. Аз този клип няма един час ще направи. Играл ли си повече от час? Нали да? Да, играл съм игра. минут. Една Час игра. 32 минути. Ама е така. Shut down. Enemy rampage. Ти баш ли са? Да! Олаф как се появи изненадащо. Оле, 75 минути трябва да чакам. Аз пак минути, секунди. Баси. Баси. Да, той Зет е убил 300 милиона. Няма какво да спорим. Баси работата. Хора, утре ще снимаме на Дота. Това ще е сигурно. Keep friends close. Ами аз 3 айтема се разкарвам. Всички други фул. Ready То... for trouble? Гледай. Не, луканката да му помагаме.
Тия моите играят ли, не играят ли? Гледай сега. Сега тук. Мати. Добре, добре. Давай, давай, давай. Дай, не. Оле, браво мисло. Оф. Оле. Някъде е тук, трябва да са. Ето го. Z. Точи по 543. Аре, убия, ма. Сега Z ще изкочи. Интересно. Теглиш ли си? А? Теглиш ли си дотата? Не. Още ли играеш, бе? Да, бе, баси играта. Абе. Only fools hesitate. 1 от 4. Това означава само аз. Да, баси играта. Кой ще я гледа толкова време? Ага, не ми се очи там, защото е този Z. Само, че някои неща са на английски. Нали има и на... Охо, ето, тук е... Чуче. Мис Форчън, как така е толкова свината, бе? Я да видя. Не бива така. Аре. Да. Баси, еляка. Аре, бе. Шатдаун, аре, бегай. Моля се. Така. Браво, е. Ето, колко от колко е? 11 от 12. То луканката ни прави играта, е. Не. Ба смешното. Еми, аре да набутат или те са легалци. Your inhibitor has been destroyed. Не. Те миньоните ще наземат. Не, моля се, предайте се, бе. Айде, Зет, айде. Няма да се предам. Оле, той 1 час стана. И ти снимаш ли? Да. Не. Friends close. Аз нарочно ще... Не знам, ще направя какво мога, ама знам, че ще умра. Да, то 60 минути станах. Кен флеш. Ето. Какво си помисля? И на Z ще скачам. Ага. Тук нямаше ли малко? Тук има някаква нахална птица, дето. Да. Чай. Луканке. Чакай малко. Давайте тук. Не, ето я. Оле, няма да умреш, брат. Се самоубия, ако го къснат.
Ай, нали убиваме си. Олаф, Олаф, Олаф. Никой не знае, че Олаф не гърби. Да, аз се цепа това май. Да. Баси на Enemy ебаването. double kill. Enemy double kill. Не. Олаф. Олаф не изби. Само че Джинкс. Има ли някой дете умирал повече? Да. Оканката. Мистер Форчен. Мистер Форчен. Мистер Форчен. Your turret has been destroyed. Баси клипо направихме. Your Really? turret has been destroyed. Челев. Баси клипо. Моля се. Умираме. Аре, предайте се. Да. Това трябва да го видиш на края на клипа. Как мощно ще бъдем взети от миньони. Не от друга, от миньони. Имам летящ коврие. И паднахме. Аз не знаеш английски, няма може да разбереш играта. Чакай. И смятам това да е за клипа. От мене, чао. И от Ченлев.